Ще видим филма «Първият агит влак». Уникално киносвидетелство за своето време. Предварително се извиняваме за лошото качество на изображението в началото на филма. Това е единственото позитивно копие на филма, с което Българската национална филмотека разполага. Първият тежкотоварник на Мездра, другарят Радко Спасов, пристигна със своя нов тежкотоварен влак. Едновременно с него на гара Мездра пристигна и първият агит влак на Министерството на транспорта, организиран по примера на съветските транспортни работници. Жителите на Мездра първи посрещнаха агит влака. Въпреки проливния дъжд, те устроиха трогателно посрещане на първия агит влак. Партийният секретар приветствува колектива от агит влак. Радко Спасов поднася приветствие от името на тежкотоварниците в Мездра. Ръководителят на агит влака, другарят Ангел Димитров, отговаря с нескрито вълнение. Транспортните работници в Мездра проявиха най-голям интерес към новата, преведена от руски книга, автоматични влакови спирачки. Другарят Радко Спасов е нов човек. Той си е купил прекрасните съветски романи «Младост» и «Повест за истинския човек». За Радко Спасов ръководно начало в живота са незабравимите думи на Горки. Всичко, което съм извършил, го дължа на книгите. Вагон библиотеката разполага с 630 тома литература за прочит. Само през първия ден на своя престой библиотеката под ръководството на младия поет Янко Урумов пласира литература за повече от 15 000 лева. В книгата за мнения транспортните работници записват своите впечатления от агит влака. Другарят началник е един от многобройните почитатели на Маяковски. В киновагонът прожекционистът Мутафов зарежда първия наш документален филм за пионерите на тежкотоварното движение. Служителите от железопътния възел Мездра с трепет следят подвига на своите пловдивски колеги. Другарят Радко Спасов днес е особено щастлив. На Радко Спасов бе поверено извозването на първия агит влак от Мездра до Враца. Първият наш агит влак бе посрещнат сърдечно от хилядното гражданство на Враца. От
името на политическите и масови организации възторжено приветствие поднася другарят Иван Павлов. Лозунга «Борба за мир» бе образувана манифестация от гарата до площада на свободата. Още от предния ден са разпродадени билетите за първия спектакъл на съветската пиеса «Зелената улица» от Анатолий Суров, изнесена от самодейния театрален колектив при читалище Освобождение, съставен от стругари от локомотивно-вагонния завод, от шлосери, деловодители, от обикновени работници в нашия транспорт. С едва сдържано вълнение зрителите следят борбата на машиниста-новатор Алексей Сибиряков срещу самодоволните ръководители от управлението на транспорта. Тъй близка е тематиката на пиесата с живота извън сцената на театъра. Артистите-самодейци са топло приветствани от името на своите колеги транспортните работници във Враца. Режисьорът на театралния колектив, старият артист другаря Лингорски, е развълнуван. След двудневния престой и във Враца, агит влакът продължи своя път за Лом. Както навсякъде със същата жажда очакват агит влака, се ячат на нова социалистическа култура сред транспортните работници. И децата на железничарите са тука. Те са научили, че в киновагона за тях се прожектира цветния съветски трик филм «Куковица и Скорец». С агит влака пътува и художникът другарят Любомир Недялков. Изправен пред черната дъска, той изнася показна лекция как да се оформят агит таблата. Тук е и агитаторът от политуправлението на транспорта, другарят Танев. Пред своите ломски колеги той изнася беседа на тема «Всички сили за изграждане сигурен, бърз и редовен транспорт». Нови два дни първият агит влак пристигна във Видин, вратата на родния Дунав. И тук топла радост, сърдечни приветствия и много пролетни цветя. Голям интерес трудещите се по пътя на агит влака посрещнаха и втората пиеса на театралния колектив «Зад втория фронт» от Вадим Зобко, наградена със Сталинова премия. В един хитлеристски концлагер, някъде във Франция, е попаднала и заловената съветска парашутистка, старши лейтенанта от авиацията Таня Егорова. Настъпващите английски войски са освободили концлагера, но за Таня Егорова свободата не идва. Таня Егорова скъсва предложението да замине за Америка. Нейната родина е Великия Съветски съюз. Готвачът негър помага на Таня да избяга от концлагера. Артистите-самодейци са не само творческия, но и техническия персонал.
сцена от последното действие. Дома на английския капиталист, попаднал в мрежата на своя съдружник, американския полковник, прозвучава гласът на старши лейтенанта от съветската авиация Таня Егорова, гласът на съветската правда. Отворен е семафорът към новия светъл живот. Първият агитвлак повдига вярата и духа на транспортните работници, които с още по-голям ентусиазъм ще заработят за внедряване съветския опит и новите методи на работа в транспорта, който се движи към възход. Любители на железницата. Вие гледате второто издание на предаването 1435 мм на телевизия Евроком Пловдив. Днес ще видите из историята на българските държавни железници парни локомотиви серия 47. Първата ЖП библиотека в Пловдив. Железницата по света, представена от локомотив серия 2000 на швейцарските железници. Железопътният моделизъм за любителите на домашната железница. Филмът «Беглецът» гостува в рубриката «Влакът в киното». Железопътният маршрут Пловдив-Карлово. Локомотиви серия 47. Те са най-масовата серия маневрени парни локомотиви на БДЖ, която е най-продължително попълваната в цялата история на нашите железници. Между доставката на първия и последните локомотиви от серия 47 изминават 28 години. За този период от време се променя конструктивното оформление и експлоатационните възможности на локомотивите. По тази причина те могат да бъдат групирани в 4 конструктивни разновидности. От няколко години на гара София гости и граждани на столицата могат да видят истински парен локомотив серия 47. Най-стари от тази серия са локомотивите с номера 4701, 4702 и 4703. Строени са в Мюнхен през 1897-98 година с основно предназначение за маневрена дейност. Втората разновидност локомотиви серия 47 са с номера 4704 до 4708. Те са строени през 1900 година и имат облика на типичните маневрени машини, произведени в Германия. Третата разновидност в серията е с номера от 4709 до 4718. Те по конструктивно изпълнение са много близки до втората. Първите 5 машини от тях са доставени редовно в българските държавни железници. Най-новият и четвърти по ред вид е най-многоброен – 20 единици. Те са доставени през 1925 година от Прага. В експлоатационно отношение маневрените локомотиви серия 47 имат сравнително постоянно местодомуване в депата на по-големите железопътни възли с интензивна маневрена работа. Например, към 1938 година те са били разпределени така: София 12 броя, Плевен 2, Горна Оряховица 7, Варна 3, Русе 3, Пловдив 3, Бургас 7, Септември 1, Симеоновград 2 и Свиленград 1. Това разпределение важи за период от 5-6 години. Първите два локомотива